Хванаха 36-годишен шофьор, неправоспособен, пиян и надрусан. Водачът бил спрян за проверка в Нови пазар с нощи. Полицейският екип установил, че мъжът е неправоспособен. Бил във видимо нетрезво състояние и тестът с дрегер отчел 2,9 промила алкохол в издишения въздух. Изпробван бил и здрък чек, който показал наличие на метамфетамин. Мъжът не е дал кръвна проба за анализ, задържан е за 24 часа в полицейското управление в Нови пазар. Образувано е бързо производство.